продължаваме с най-прекрасната булка на 2018 година. Аплодисменти за младото семейство! Thank you.
Ариза, сад и пътен!
Thank you.
Для тех, кто родился, что мы за сегодня?
Супермаркет. Внимание! Подаръка на младото семейство е Оркестър Титани плаща една част само светлина. Това е моя брат шампион Андор Жито. И отделно даряването на Булка ДЗТ от шампиона от Андор Жито и неговото семейство. А по безбедни ли чува малко шар шампери? А шарема само Андор Жито. Продължава Ивано, оператори. Thank you.
Thank you.